Леле, жестоко е. Нали? Значи ние разпознаваме, това е много гадно, че не можеш да прибереш. Добре, потъркай ги малко тия батерии да не съберат, не така ще го развалиш. Тия батерии малко ви пускат дано да съберат малко ток. То така не се ли е така прави? Само едно не можахме да миналия път да разпознаме. Как да съберат 40? 40 да. Ето, тук ли? Тук не да. Не, при сборването